Здравейте, малки приятели! Днес ще ви разкажа една история за магическата гора и дървото на желанията. Веднъж в далечна и вълшебна гора живеело древно дърво, наречено дървото на желанията. Гората била изпълнена с птичи песни, шепот на листа и ухайло на цветя, които сякаш нашепвали тайни. Казвало се, че дървото можело да изпълни само едно желание на всяко дете, стига то да го открие и детето да бъде искрено. Един ден едно малко момче на име Алекс и неговата сестричка Лили решили да тръгнат на приключение. Алекс мечтаял за силата на герой, да бъде силен герой, а Лили искала да може да разбира животните в гората. Докато вървели през гората, те срещнали няколко интересни създания. Първо, една малка костенурка, която плачела, защото била обърната с корубата нагоре. Алекс внимателно я обърнал, а костенурката му прошепнала: „Сърцето ти е щедро, момче. Помни, че добротата е ключът към магията.“ По-нататък срещнали заек, който не можел да намери дома си. Лили решила да му помогне, като използвала знаците в гората, и той радостно й казал: „Вниманието към детайлите ще те отведе там, където сърцето ти мечтае да стигне.“ Най-накрая Алекс и Лили стигнали до дървото на желанията. То било огромно и величествено, а на клоните му блестели златисти листа. Дървото проговорило с топъл и мелодичен глас: „Кажете ми вашите желания, но помнете, че това, което искате, ще трябва да го споделите и с другите.“ Алекс и Лили се замислили. Алекс решил, че не иска само той да бъде герой, а всички деца да могат да чувстват силата на смелостта в сърцата си. Лили поискала не само тя да разбира животните, а всички хора да могат да говорят с тях и да ги разбират. Дървото на желанията се усмихнало. „Вашите сърца са изпълнени с добрина. Желанията ви ще бъдат изпълнени.“ И така гората се преобразила. Всички, които влизали в нея, усещали смелост в сърцата си и започвали да разбират езика на животните. Алекс и Лили се върнали у дома, знаейки, че истинската магия е в това да споделяш добротата и щастието с другите. До следващата приказка, малки приятели!